Близо 92% от членовете на Националния съвет на СДС искат партията да се яви на предсрочните парламентарни избори в формат коалиция от партии и реформаторски блок. Това съобщи председателят на СДС Божидар Лукарски на брифинг след заседание на Националния съвет. Интересното е, че бяхме дали на колегите много варианти за евентуално коалиране дясно-център. Това, което прави впечатление, включително всички партии, които в момента са част или са били част от реформаторския блок, бих обърнал внимание, че от членовете на Националния съвет 51 човека са гласували за Български земеделски народен съюз и 52 човека за Демократи за силна България. Тоест много близък резултат на доверие към БЗНС, сравнен с високия резултат, който така иначе се очакваше за Демократи за силна България. Лукарски заяви, че за сега нямало да водят преговори с новата партия на Христо Иванов «Да, България», въпреки че подобни заявки бяха дадени от различни членове на блока, включително и от самия Лукарски. Партията на Христо Иванов не е след тях до толкова, доколкото очакваме ясно заявление къде е позиционирана тя в политическото пространство. Мисля, че решението, което взе Националния съвет на СДС е съвсем ясно. И то е свързано с преговори с всички потенциални партньори в политическото пространство дясно център. Божидар Лукарски даде добра оценка за участието на СДС в управлението и подчерта, че за да правиш реформи, трябва да си част от управлението.